Thank you.
banang kebo balak bu. Sapana thank you.
Предстои провеждането на 7-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 12 до 22 май 2016 година Велико Търново ще посрещне хиляди участници от изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и групи за народни обичаи от всички етнографски области на България. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. 7-ят български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк и Световната купа по фолклор Велико Търново. Новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2016 година ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, а победителят в шампионата и премия от 1000 лева. Заповядайте! Нека заедно да отворим музикалната съкровищница на европейския фолклор. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на 8-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Международният музикален форум ще се проведе от 30 юни до 10 юли 2016 година в един от най-известните курортни центрове в Европа и най-големия град в Черноморския регион – град Варна. В дните на шампионата в морската столица на България хиляди майстори на музиката, песента и танца ще представят културното многообразие на Стария континент и ще завладеят публиката и телевизионните си зрители с класни изпълнения на образци от европейското народно творчество. Изпълненията в благородната надпревара по фолклор ще бъдат оценявани по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте в пъстрия и хармоничен свят на европейския фолклор.